Кои са най-честите места, на които могат да се появят кариеси в детска възраст? Това са така наречените дъвкателни повърхности на задните зъби при децата, които имат ямки и бръзди и съответно това прави тяхната повърхност неравна, задържаща повече храна и плака и доста трудна за почистване от малките деца. Кариеси могат да възникнат и между зъбните пространства, зони, които реално са недостъпни за четката за зъби. В тези места конецът е от съществено значение, а както знаем, децата доста трудно прилагат тази техника на почистване. Ето защо там се трупат плака и бактерии, които водят до образуването на апроксимални кариеси. Трябва да знаем, че тези кариеси се образуват най-често с пробива на постоянните зъби, тъй като контактите между самите зъби стават по-тесни, по-плътни и задържането на плака и храна там е доста по-лесно. Кариеси могат да се образуват и по гладките повърхности на зъбите. Ако имаме лоша орална хигиена, вкъщи детето не почиства добре зъбите си, то тогава плака се насъбира в преходната зона между венеца и зъба. В тази зона започват да се отделят киселини, които водят до деминерализация на емайла. Образуват се тебеширано бели петна, а в последствие кавитация и активни кариеси. Най-вече, когато този навик за лоша хигиена се съчетае с прием на подсладени течности и мляко през шише било или късно вечер по време на сън, това също може да доведе до драстично увеличение на риска от образуване на кариеси, най-вече в предните повърхности на горните зъби. Как да предпазите детето си от образуването на всичките видове кариеси, може да прочетете долу в описанието. А сега ми споделете, кой е вашият най-голям проблем, с който сте се сблъсквали, когато става дума за здравето на зъбите на вашето дете.